Какво става, хора? Аз съм Storm. Аз съм Chaos. И ние сме Storm and Chaos. В това клипче ще казваме на хората, че имат паяк някъде по тялото и ще следим каква ще е тяхната реакция. Да, и ще има доста интересни реакции под формата на писъци, крещене и тем подобни лудости. Така че let the show begin. Да. Извинете, господин, имате паяк. Другата страна. Друга нагоре. Нагоре. Като това имаше за Извиняй, имаш паяк на работа. Влезна вътре в фяк. Влезна вътре в фяк. Вътре в другата страна. На якито. Да. майче не падна. Ще убиеш трябва. Моя ще представи. Никой е. Не се баваме, брат. Не се. Добре, гарба. Гледай го, брат. Ебах ти паяка. Добре, дайте да се сменим. На малко има паяк. Другата страна, тази страна. Май му влезе вътре в горнището. Вътре в горнището. Май вътре в От горнището влезе в реката. Тясна страна беше и май влезе на Имате ли разрешително за тези работи? За тези работи имате ли разрешително? Или да се е това момче? Моля. Това нещо го махи от тук и да не извикам полиция. Защо? Извинявай, имаш да пада. Не от това Чакай. Влезе ти в горнището. Да. Не, също клон, влезе в горнището вътре. Зелепно. Не, аз имам фобия от паяци заради това. Между другото, това на насекомите. Него го чакай. Знам ти кане струпа, че аз Така е, да. Госпожо, имате зелен флаг. Гледаш паяк. Влезе вътре в това. Не, от другата страна. Влизата. Ще го гоня. Как ще го гониш, бе? Влезе вътре зелени. Оставя. Те са отровни. Ами автохапи? Ще мина после така. Ти какво да не се опекал тук? Светле го на врата, опа, хапа. Кама ще. То хапа, бе. Ще вече, ма чакай. Да, той беше, хора, надявам се това клипче да ви е харесало. Ако ви е харесало, го лайкните или се сабскрайбнете за нас. Точно така, или го прете там Който си желаете. и да ги е рад. Да. Щеш да ми капне лигата. Сини майка. Ули нига.